си ми потребно, все се мъча света да обърна, яхнал пръчка при тебе да се върна. Пак фюмручето ръжди в петак да свия, пак с кучето да вдигна лелия, пак с пипер да поръся филия от хляба чер. Детство мое на ръст едноетажно, детство мое за мен така е важно. Щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън, пак фюмручето ръжди в петак да скрия, пак с кучето да вдигна лелия, всеки ден по една дяволия да е от мен.
каос с тях? Кой ще покани? Айде, отиди, покани си много от ти кой ще поканиш? Ади покани. Покани Вити, покани Ади. Танцувайте каос. А другите пляскаме. Завъртете се. Браво. Ади, завърти се. Ето така, както Вики се върти. Вижте ги как се въртат. Поклон. Насам към мен са поклонени. Поклонете се. Браво. Попляскаме. А сега кой ще ни запали свещичката? Аз не запалям такова. Сега ще...